sera, urastami un'uccella, stai a vedere, fidatemi, se bisogno di Надявам се да ми хареса. Това е малък скромен подарък от нас, просто се да ви се
това, че ще ни липсва. Голямата ни любов и това, че пожелавам успех. Благодаря ви още.
ние всички родители се организирахме и дадохме подаръци на нашите учители.